И здравейте, ние сме Extreme Gaming BG и това е втори епизод на Minecraft Hunger Games. Пак на тази карта Frozen, в същия сервер. Сме с спектаторите на Spartan 127 и ATH, а игра с Alburn Kid 3. Кажете здравей. Здрасти. Ето е единствения възпитан. Киро! Какво? Кажи здрасти. Здравейте. Марто, взех почти всичко от нещата. Имам всичко, да знаеш къде си. Аз взех само един честплейт. Ела да ти дам всичко. Ма не те виждам ти къде си. Ето ме. Ето аз взех някакви мечове там. О, меч Да, на аз- Хиробрайн. Аз имам още два. Споко ще бронираме пълно и двамата. Ето елата да го убием. Идваш ли? Идвам, чак само се бронирам. Така, междувременно. Аз ти дам два удара на той и умира. Знам. Ние сме бронирани. С тебе сега ще се разделим всичко, което успях да взема. Ето, умря. Бяга това коп. Ето, умря. Чакай сега да си разделим нещата преди да тръгнем, защото аз съм доста натъпкан. Дай, бързо. Чакай, ето ти това. Не знам, това имаш, просто ти пускам нещо, ако ти трябва от тези глупости, които ти пускам. Давай, още. Така. Така, ето ти още един меч. Малко храна. Идеално. Така. Нещо друго, нямам какво друго да ти дам. Чакай, още малко ще ти дам. Да си имаш. То ние имаме една и съща броня всъщност. Ами, точно това е готино, че аз успях да взема всичко останало от там и това. Ето. Чакай, заби ми. Добре, успях, оправим се. Нямаш нищо интересно. И двамата сме пълни с храна, с всичко. О, тук между другото е вчера ония Subway, помниш ли? Ела. Къде отиде? Къде отиде? Ето тук влязах, в бялото нещо. Че пак ми заби Майнкрафта и... ето ти. Дай, Малко ми заби. падай. Ако не успееш си... Ето, паднах. Ела. Пак вчера не бяхме. Какво? Не бяхме тук вчера. Да. Как кино ли трябва да бъде? Ами... не знам. Нищо интересно. Вече го взех този чест. Какво правиш? Нищо? Добре, значи не е пред този. И да се извиня за телевизора. На Блага, който чува супер силно. Кой тук няма капани? Нищо няма. Още 9 човека освен нас. Добре, тук ако нямат... Сериозно нямат чест. Или ако го видях. Ето го. Още един меч на Хиробрайн. Моля да се поставиш на мястото на другия и да усетиш как той се чувства. Ако нараниш някого, ти също ще се почувстваш зле. Ето някакъв. Идвам. Сега това да не се окаже някакъв фул даймонд. Ние сме... Да, бързо ще успеем заедно. Ето, аз го убих, бе. Идвам за хелп. Да, ще го убием, той е никой. Виж, че се опитва да предложи мир и си хвърли меча. Нубър. Искаш ли... Сега се напълних с неща, трябва да си ги оставя някъде. Добре, дай ми на мен. Ма, нямам нищо, ти имаш всичко това, което ще ти дам. Не сме ли? Да, нямам какво да ти дам, аз имам хиляди каски, някакви гейски. Полшниките не ги остави. Не, почнете, че да, те са две полша на фраби, ще ти дам едната. О, Рабит, това е хубава полшника. Моля ви, ще направя всичко каквото кажете. Готово? Къде си да ти дам полшанката? Тук е някакъв друг. Ела бързо. Зато ни прецака и запали огън! Не мога го спрем. Аз ще го запаля, аз имам флинтен стил, само да ми дойде! Леле, на какво ще... Знаеш какво? Аре да минам през огъня. Ето, горя го, спокойно, ето, има път, Марто, малко ще погорим, ама... Дай бързо във водата. Гледай колко съм бърз, гледай! Покажи му мир на тоя. Пис! Да? Чак, пис, ето. Не, то падна в някаква дупка. Аре, умри, бе, животно. Как го убих? Добре, нищо интересно. Не, нищо интересно. Ти нещо?
Не. Ети едни златни панталони си находиш. Ау, супер. Чай сега тук да изхвърля малко бакуци. Да, и аз. Защо са пълни само с букуци? Александър Фуров, Викаш и ти не знаеш. редактор Милена Манчева, режисьор Галина Нурова. Това не ми трябва. Това не трябва. Готов съм. Аз още не. Тук някой да дойде да си ги вземе. О, Те чакай, представяш ли ще взема. Сега трябваше да взема всичко, за да хвана един лък, който изхвърлих. сега, представяш ли си, че е много троско? Да паднем в лава и да умрем. Не, да има някой, който въобще няма абсолютно... Дед мач, бързо! Кога започна, бе? Аз не съм готов. Тук има някакъв нубър, ще го убия. Това е нищо и половина. Виждам какъв е нуб. А там има един друг дед бяга, ще го хвана и ще го засека. И аз тук един го сича. Умри бе, животно. Умри, бе. Животно, животно. Абе, то ще ме убие. Не, глупости ще ме убие. Ще го убия. Аз го убих това, дето аз бих срещу него. Ти? Бързо, Ан, помогни, бързо! Идвам, не знам къде си, аз гонех другия. Идвам. Къде си? Убили тоня. Не, аз убих него, само че тук гоня един, който няма нищо едва ли не. Има Sword of Herobrine. Бързо, и Шит. то трябва да го убием. Умря. Така, Благи? Чакай да се приготвиме. Да, изчакай малко. Трябва да се и нахраним, да сме на фул всичко. И тогава започваме истинската битка. Приятелството се разпадна. Не, така или иначе, който и да бие, то е ясно, че ще спечелим. Въпросът е само... Да, Благи, ние спечелихме! И го снимам! Точно! Чай да изхвърля някакви малко Чай, букучета. аз съм на сърце и половина. Не ми ги фърли тия букуци тук. Добре, държи ги. Исках просто да се отърва от тях. Сега. Чакай, още не съм готов. Добре, и аз не съм малко, трябва още да ми се да регенерират. Това съм на 3 сърца, ти какво искаш? На мен още едно сърце ми трябва, съм на майка, само че трябва да изчакам. Чакай ме. Изчакай. Аз ще кажа А когато то съм не се готов. регенерейтвам. Аз съм готов, на мак съм. Ме ми На става всичко. много бавно нещо. Искаш ли храна? Имам cooked pork chop. Ма не, то аз съм си добре, но просто много бавно ми става, не знам що. Дали от храната, която ядох. Или не знам. Има ли някаква разлика каква храна ям, Благи? Ами, Киро или Крис, да питам. имаш 487 секунди да се възстановиш. Чак, то път ще ям нещо друго, за да видим дали по-бързо ще се регенерейтне. 8 минути имаш, човек. Да, сега става по-добре, май. Ще изчакам, няма проблем. Да, ще пробвам да огладнея още един път. Малко се дразня вече. Толкова чакам. Остава, ако не се убием. Свършва и ни маха. Все едно си умрял. И ще кажа, примерно, че е било дрол. Нали, Крис? Окей, още малко ми остава и съм почти готов. Добре. Аз тук си слабим нещата. Чай, че пак огладнях. Още малко, Благи, още малко. Потърпи, приятелю. Ще търпаш. Ние не щяхме да се бием с ръце, бе. Сигурен ли си, че искаш да го направя с ръце? Не. Така, Благи. Само едно мога да ти кажа. Регенерейтнах се. 3, 2, 1, старт. Ти копелето. Айде оцелиме, бе. Айде, бе. Айде ти ела да ме оцелиш. Айде, мами. Айде. Къде се криеш за това? Виж, че се Чак, Благи. Спри, моля се. Спри. Наистина, спри. Няма спри. Спри, бе, човек, наистина. Трябва да спреш, защото ми заби Майнкрафт много жестоко. Не мога да помръдна. Не мога да помръдна. Сигурно в клипа го виждат. Не мога да помръдна. Ето така през 3 секунди ще спирам. Айде, давай. Ама аз не мога да помръдна, бе, човек. Ти на колко са часа си, между другото? Само като сме забили, така ти кажа, да те питам. На макс. Сериозно? Да. Аз нали те убих малко с лъка, бе, човек. Да, ма съм на макс. С нека сбъркам. Добре, давай, айде. Оправи ли ти се? Чакай!
Чакай още малко. Не, сериозно, не мога мръдна, какво ми става? И още това, времето ми още седям 500, при тебе колко е? 330. Вау. Добре, цялата ти... Ако не ти се оправи, ми кажи да те убивам директно. Добре, ще изчакам още мъничко само. Да. Между другото и FPS не ми го държи много дълго. Така, само на 20 го държи. Киро, нали после ще играм Survival? Да, после ще играем Survival. Окей. Спокойно, имаме 5 минути, Влади. Ще ни стигнат сигурно да се оправя. Предполагам. Кой играе Майнкрафт? Аз? Синглплеер ли? Не, на мултиплеер. Окей. Оправи ли ти се? Не, още не. И чак, Тогава... чак само да видя тук едно нещо, нали? Така. Да, явно ти се оправило. И гледай какво почна ме бие мазно. Аре да си бием с мечовете. Все Добре, пак. чакай. Няма да чакам толкова малко. Чакай, заби ми Майнкрафта. Добре, бе, добре, айде. Не, бе, безикам се, давай. Спри да бягаш, моля ти се, това е супер тъпо. Аре с мечовете. Добре, с мечовете съм. О, бати светкавицата, това видя ли го, бе? Виждам всичко аз. Виждам. Биме. Печеля! Честито, Благи, това беше победа. И двамата. Браво! Да, победа и за двамата. Да. Ще се видим в следващия епизод. Чао! Чао. Чао. Чао! Киро, Крис, кажете чао. Аз вече казах. Не си! Казах. Това, Добре, че кажи ти не го си още ме веднъж. чул, не значи, че... Окей. Чао. Киро? Така добре ли е? Да, добре. Киро, затвори. Да, бе. Не, бе, айде, чао. Окей, чао, приятели, ще се видим.